Ето Productions. Слушай! Как ми си играеше днеска? Слушай! Двигателника е спрял. За какво? За цяла България! Това е пряко предаване, пак събрахме медалите. Лентата къса, ме се видим на финалите. Води в резултата, ще целуваме купата. Тренираме здраво, за това рекордите чупиме. Уважавай противника, иначе ти бият успата. На ринга, брат, забравям чувствата. Успеха мотивира моята спортна злоба. Един отбор обичам от руката до гроба. Чум от бетон, игрището ми е оазис. Ме научиш, е по-добре да го пазиш. Имам здраво тяло, значи силен е духът ми. Държиме в кондиция и бистър е умът ми. Затъкам бягам по терена на съдбата. Живота свой определям, аз играта слушай малък. Истината е в спорта. Книгите натъпиха и на торта. Абе, кой ме премести автомобила, бе? Аз го преместих. Що? Има ли някакъв проблем? Не, бе. Просто питам. Много хубаво. Играйте, играйте. Всеки един от нас е важна част за отбора. От парчето лъка спортен дух за всички млади хора. Ежедневието трупа във всеки агресии и негативи. Целта ни е да покажем, че има други перспективи. От Африка до Европа милиони хора гледат как това парче футбола среща хип-хопа. Сме блока, нека твоя фитнес да е лоста. Спорта между поколенията е моста. А ти си състезател, раздвижи се. Живота ти предлага шанс, само протегни се. Не се страхувай, ти да направиш скока. Дриблирай само в правилна посока. Жаден за победа, готов съм да я взема. И още по-добре, когато тя е споделена. Тези дни успяват само най-добрите. Спорта дава сила, сбъдва и мечтите.